разкрива празничния контекст в чест на годишното създаване в читалище. Честен празник е от нас и започваме с две български песни. Без да съм се разрешил, после ще си тръгна бързо, с
тръгнат за винаги, що не стръгнат още до ден. От душите не забравени. Сигурно не съм, що съм обичал като изкупление. Сигурно не съм, що съм се убил. Кметове на населените
населените места в общината, служители от общинска администрация, председатели и читалищни секретари от читалищата в община Аврелец. Давам думата за приветствие на кмета на община Аврелец, господин Емануил Манолов. Уважаеми господин кмете, уважаеми жители на село Дъбравино, седях и гледах пълната зала и се дадах сметка, че последните 3 години COVID ни отне много. Отне ни приятели, отне ни близки, сякаш ни отне желанието да празнуваме. Почти унищожи духовната култура в много населени места. Но за първи път осъзнах, че това нещо няма да се случи, когато видях прекрасните танцори от село Дъбравино преди няколко седмици в концертната зала в общината в читалище. Майя свършила страхотни неща с децата и смея да твърдя, че това е един от най-добрите танцори състави в областта. За което искам да бъдам. Така че вече съм спокоен. Възрастните, които изпратихме, които пазиха нашите традиции, тези, които са тук днес, ще покажем, че ние няма да изчезнем, че ще продължи да ни има, че прекрасните ни жени с хубавите носи, които са тук, ще предадат своите знания, своите танци и песни на тези деца, които също чакат да се изявят на сцената. Че имаме прекрасни учители, които показват традициите, ще запазят ценностите и силно се надявам, че на следващия голям форум отново ще покажем, че ние можем, че ние имаме традиции и че сме живи. Затова се радвам, че днес за първи път виждам пълна зала. 3 години бяха достатъчно да търпим, да се крием, да ходим с маски и да чакаме да дойде по-добро време. Това зависи от нас. 120 години читалищна дейност е изключително много, с което се гордея, че това е една последните ни юбилей, една възможност ние да покажем, че можем още много. Построихме нова сграда на кметството, нова здравна служба, значи е време вече и за сграда на читалището. Хубав празник на всички, да сте ми живи и здрави. Кметовете по-трябва по-малко да говорят, да се показват танцорите и певците в днешно време. Благодаря. Благодарение на огромната подкрепа и помощ на кмета на община Аврен, господин Емануил Манолов. Любезното съдействие на общинското ръководство, кмета на село Дъбравино, господин Атанас Атанасов, спонсорите Дера Камча, ЕОД, Владимир Димитров и фирма Секвоя 21, за което изказваме най-сърдечна благодарност. Поздравителни адреси по повод 120 годишната получихме от Русанка Борисова и от община Аврен. Мило родно селце, люлка на моята памет, ти си свидно лице, болка в очите на мама. Ти си образ в сънът, лъч тишина и молитва, нежен пролетен звън, трън в душата на скитни. Мое китно селце, скрито сред пазви на хълми, как да ти стигна сърце, с обич бездумно изпълнен. Като шепа роса, живо трептиш песента ми, като вечно с гласа, стих от сълза да останеш. Дами и господа, уважаеми гости на Дъбравино, откриваме празничния концерт, посветен на 120 години от създаване на читалището. Да посрещнем се полицейки най-малките участници, чиличките от трета група на детска градина Пролет. Пътстваме тяхното ежедневие, пътстваме техния свят, пътстваме са и техните песни. Шу-шу-шу, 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 шу-шу-шу
назад във времето и надежда за нови лъчета в идващото. Днес всеки от нас е тук, за да почете паметта на тези, които са основали читалището, които са работили през годините като Димитричка Божинова, Николинка Генчева, Стоян Тодоров, Станислав Николов, Йово Неделчев и други. Тук сме днес, за да покажем уважението си към тези, които и днес отдават всичко от себе си, за да го има читалищното дело. Читалището в село Дъбравино е основано през 1900-та година от прогресивно мислещи и възлюбчиви дъбравчани. Новосъздаденото читалище носи името Орало. В първите си години читалището се помещава в останалия от турско робство беглишки хамбар, председател е Димитър Маринов. През 1926 година читалището е преименувано от Орало на Просвета. Читалището си поръчва печат и издава членски карти. През 1943-44 година група средношколци променят читалищния живот в селото чрез пиеси, рецитали, хумор и забави. Театралната дейност на читалището е свързана с изнасянето на пиесите Албена, Неразделни, Горяна и Герасите. Читалищната дейност бележи успехи през 50-те години. Създава се битов хор към читалището, който на прегледа на художествената самодейност Дългопол е удостоен със званието отличник. За активната си културно-просветна дейност през 70-те години читалището е наградено с орден Кирил Методжий втора степен. През 80-те години детският състав Игрите на баба и дядо с ръководител Маринка Пройкова участва в четвърти преглед на художествената самодейност по прищица и получава златен медал. В близкото минало председатели на читалището са Христо Георгиев, Любен Божинов, Сийка Колева, Русанка Борисова, Анелия Иванова, Йово Неделчев, Добринка Стоянова и Димитрина Димитрова. За последните години библиотеката е местена няколко пъти. През годините на прехода длъжност библиотекар са заемали Донка Димитрова, Веска Драганова, Димка Маринова, Николинка Янева, Оля Паскалева, Николинка Генчева и Ирина Митева. През 2004 година в село Дъбравино към читалището са създадени детски танцов състав и детска певческа група от 40 деца с ръководител Майя Николаева. Днес те са тук не само да ни поздравят с чудесните си изпълнения, но и да им благодарим от все сърце за всеотдайността и получените постижения и съхранение на песенното ни фолклорно богатство. Дали са знаели първите, че създаденото от тях след толкова години ще отстоява себе си така достойно, уверено и мъдро? Читалището е средище на културния живот на селото. Под погреба си е приучавал няколко поколения създатели и ценители на художествената култура, млади и стари. Самодейните колективи при читалището се гордеят за завоюваните призови класирания на международни, национални, регионални и общински фестивали, като Национален детски фолклорен събор Тетевен, фолклорен събор като Жива вода Суворово, фолклорен фестивал Автентичен Наварен, Старопланински събор Балкан Фолк Велико Търново, национален конкурс с песните на Георги Герман в град Варна, национален събор на читалищата в град Бяла. Международен фестивал град Китен, национален детски фестивал в Болярово, международен фестивал град Царево, национален младежки събор град Калофер, национален детски фолклорен събор Върбова свирка свири, град Болярово. Общински фолклорен събор Петровска кипка, град Преслав и много други. С весело настроение и много аплодисменти да посрещнем група Вълшебен звън. Те ще изпълнят тракийски танц, песен на Мегдана и Ръченица.
идентичност, култура, съхраняване на богатите народни традиции. Място, където всеки може да реализира възможностите си, да обогати даруванията си и да почерпи знания. В тази 120 годишна история, читалищната дейност е горяла като буен огън, съчипала е като жарава, клеяла е като горяща пепел и отново е умвал огънят и любовта към нови прояви и разнородни дейности. Песните на моя народ от далечи да се, по древни и неравни пътища, през исторически превратности, през кръвищата на Люда Бран и през възците на природен жен. Песните на моя народ вселена са те, без начало и без край, и когото умаят, умайват за цял живот. Женска певческа група, наследник и последовател на битовия хор от близкото минало. Участва във всички селски мероприятия, общински, регионални и национални фестивали и събори на художествената самодейност като Национален фолклорен фестивал Копривщица, фолклорен фестивал Автентичен Наварен, фолклорен събор Тополи пее и се смее, песни и танци от Слънчева Добруджа Дебрене, фолклорен фестивал град Априлци. Фолклорен фестивал град Борово, национален тракийски събор Богородична стъпка, фолклорен фестивал Ченги пее и танцува, национален събор за автентичен фолклор село Труд, МОЛ Варна и много други участия. На всички бивши и настоящи самодейци им благодарим от все сърце. Те ще изпълнят две песни. Извиняваме се само преди да почнат децата да танцуват. От доста време го коментираме състоянието за читалището, къде може и как може да стане. И мислим, че тук е правилното място и време, по случай 120 годишни юбилей на читалището, да кажа следното. Разбрали сме се с господин Атанасов, ще актуваме сградата на младежкия клуб като читалище, ще направим вътрешно освежаване и съответно ще сложим това, което е необходимо, за да бъде и развивана читалищна дейност. Така че повече да няма такъв прецедент, 120 годишно читалище да няма собствена сграда. Тук ще е сградата на читалището и ще работи като така. Благодаря. Да благодарим на кмета за щедрата услуга, която ще прави. 120 години, Дъбравино има читалищна дейност, но няма сграда. В най-скоро време вече ще има изграда. Честито! Конарин ли любиш, конарин ли любиш, или би воларин, или би воларин. Ни конарин любя, ни конарин любя, ни то би воларин, ни то би воларин. Найсам залюбила, найсам залюбила, кално то чипчиче, кално то и мокро. Дето рано рани, дето рано рани, рано на нивата, рано на нивата. Би воли му бяха, би воли му бяха, два си ви голова, два си ви голова. Ралото му беше, ралото му беше, дървочим широво, дървочим широво. Ти неделю ви минава покрай нашите братнички, ти неделю ви минава
блатнички, трънка, шливка, глогинка, бю-бю, бяла калинка, трънка, шливка, глогинка, бю-бю, бяла калинка. Ти не дей я, зли той конче, ти не дей криви доска опак, ти не дей я, зли той конче, ти не дей криви доска опак. Трънка, шливка, глогинка, бю-бю, бяла калинка, трънка, шливка, глогинка, бю-бю, бяла калинка. Мене ме мама не дава, като на тебе гития. Мене ме мама не дава, като на тебе гития. Трънка, сливка, глогинка, бю-бю, бяла калинка. Трънка, сливка, глогинка, бю-бю, бяла калинка. Забило се вито хойло сред селото на Мегдана. Всички моми и Ергени на хойлото се хванали. Моми и момци са събрани, всяка мома до Ергени. Участието им винаги радва публиката. За посрещната консуменци, най-добрите танцори на селото Бравино и община Аврен. Детска група Вълшебен звън. Те ще изпълнят песните Седели ми са Терзии и Тъче Донка и танците Юнарски Калпаци и Спирински танци. Don't get the chance.
донка, дари няма сватовете, добра злата донка за кратата. Дава с табани, шише с ракия, дава.
земна, на моето сърце зелена люка, за твоите купринени сена, за изказа на първата светлина. Обичам те, сърчаща долина, за синото на твоите простори, за златото на твоята долина, която шепат мощните настори. За песните на малките моми, за пътчетата в ясната далечност, за камчия, която с теб шуми и ражда хляб, сълзи и вечност. Уважаеми жители и гости на село Забрави, благодарим ви, че днес бяхте част от нашия празник. Благодарим на всички вас за подкрепата, участието, доверието към светилището на нашето народно читалище, към културната памет и нашата духовност. Поздрав към всички вас от Алихан Ахмед Рашид. Ще изпълни Марито Торо и Ръченица.
Във всеки български празник неизменно присъства правото българско коро. Нашият празник не прави изключение. Заповядайте всички да се хванем и нека всеки от вас отнесе доброто настроение със себе си. Да ни е честита 120 годишната на читалище Просвета. Да сме живи и здрави! На добър час! И сега за вашето добро настроение ще погрижат нашите гости от град Варна. Дай всички на едно право хубаво българско коро. Чего дома, радио.
Продолжение следует...